Аз си моята гитара по твоето пенджере, тихо свирам, за да можеш да ме чуеш само ти. Колко любов. Колеги, добре дошли! Радвам се, че сте тук. Благодаря ви, че уважихте нашата покана да почетем и да се запознаем с книгата на инженер-архитект Петър Николовски от Скопие, свързана с външни топлоизолационни комбинирани системи. Надявам се, че ще бъде интересен още един поглед върху тези системи, които са изключително важни на настоящия етап на подобряване на енергийната ефективност на нашите сградни обвивки. С тези няколко думи откривам това представяне, като най-напред бих искал да дам думата и на инженер Каралеев също да ви поздрави като домакин. Благодаря. Аз съм председател на камерата, вие разбрахте. Уважаеми колеги, тук е и главният секретар инженер Чипев. Вие разбрахте, колеги, че много са съществени тези неща, които ще бъдат разгледани. Благодаря на Българската асоциация за изолации в строителството, която провежда тези семинари, които са достъпни за всички нас. Благодаря ви, успешна дейност! Мога да кажа, че доктор Николовски, без да правя никакви комплименти, е едно от най-високите нива на Балканите в областта на специалистите, свързани с енергийна ефективност на сгради, топлоизолации, топлоизолационни системи, защото вече не е много коректно да говорим само за топлоизолация. Тази последна книга, която е свързана с външните комбинирани топлоизолационни системи на сгради, е един много интересен труд, интересна монография, тя е изследване. Безспорно дава нормативната база, видовете външни топлоизолационни системи, но същевременно се впуска и в изследване на топловлажностния режим, на топлинните мостове и не на последно място, акцентирам върху това, и на технико-икономическите показатели на цялата тая дейност. Безспорно, в практиката на тези, които проектират топлоизолационни системи на сгради, тази книга ще бъде полезна, както и доста книги и справочни пособия, които е направил доктор Николовски. Пожелавам на доктор Николовски да напише още много книги. Той е много продуктивен и не се съмнявам, че това ще го прави в бъдеще, с пожелание за успешно представяне на книгата пред нашата аудитория. Благодаря. Ако погледнете неговите трудове, аз няма да се връщам назад, те колко станаха? 9? Да, е 10. 10, значи бъркам вече, до надолу. 10 книги, всички са в една посока. И то е идеята енергийна ефективност. Само ще се върна крачка назад, не повече, че няма време. Предпоследният му труд, колосален като обем и като знание, това е температурни мостове. Много солиден труд. На нашите ширини това е уникално явление. Има германски такива разработки, има шведски, но за нашите сеизмични райони уникално постижение. Няколко хиляди варианта на температурни мостове. Тази книга се явява естествено продължение на предното. Сега, да кажа няколко думи за нея. Първо, тя е естествено продължение, казах, на последното. Много интересно е написана в негов характерен стил, който бих нарекал компетентно приложен стил, който върши работа на целия диапазон специалисти. От чисто научни работници, до хора обучаващи се, до хора учещи тази материя, хора, които просто се интересуват от тази материя. В книгата са разгледани комплекс от проблеми, както каза и професор Назърски. Това е нормативната база, върху която стъпва разработването на външните топлоизолационни системи. Физичните процеси, пренос на топлина, дифузия на влага, подкрепени са съответните примери. Материалите по пластове. Особено внимание е обърнато на топлоизолацията. Разгледани са класически топлоизолации, разгледани са и научно-авангардни, бих казал, топлоизолации. Идеята там с бялата мечка, с вакуумните панели. След това е разгледана технологията. Разгледани са грешки.
грешки при монтажа на топлоизолационните системи. Разгледана е дълготрайността им, разгледана е и противопожарната им устойчивост. Всичко това е подкрепено с богат снимков материал, примери и таблици. За мен труда е комплексен и може да върши работа на целия спектър от специалисти, които се интересуват в тая област. И ще завърша само с един въпрос. Като професор Назърски бих се питал, коя е следващата тема, която кой ще разработи. С Петър Николовски се познава много давно, тъй като, както беше казано, бих и неговият научен ръководител. През цялото време той постоянно така изненадва и постига неща, които и ние не сме постигали. Целенасочено работи през цялото време, тъй като вече е издал точно 10 книги, това е 10-та книга. Като искам да обърна внимание на някои от предишните книги. Всички са в областта на топлоизолациите. Аз така не познавам друг човек, който така целенасочено да работи само в една област. У нас, може би, професор Димитров така през цялото време работи в топлоизолации, всички останали, включително и ние, работим и в други области, но така целенасочено никой друг не се е занимавал. По отношение на книгата, аз няма да се спирам на нея, той много по-добре ще я изложи. Само две неща искам да кажа. Има едно изследване там по отношение на икономическата ефективност на топлоизолацията, по отношение на нейната дебелина. Значи, постоянно се върви към намаляване общото коефициента на топло преминаване през ограждаща конструкция. Ами това не може да продължава непрекъснато до край. Сега дебелините са от порядъка на 15 см. Така. За някои материали могат да станат повече. Това вече, освен от техническа гледна, даже от техническа гледна точка става удобно. Закрепването на такава дебелина. Освен това, това влияе и върху обема на сградата. Но това е по-малкият проблем. Явно е, че по-нататъчното увеличаване дебелината с известните материали просто е невъзможно, не е желателно, не е ефективно. Той е дал две идеи, които никак не са лоши. Професор Чобанов ги спомена. Използването на транспарантни системи, използването на вакуумни системи и може би нещо друго. Значи пътя трябва да бъде натам и всички от вас, от нас, трябва да работят това направление. Желая успех на Петър. В резултат на неговата изследователска задълбочена дейност, ние имаме един резултат, който според мен, от моята гледна точка на преподавател, би класирал доктор Николовски като един страхотен учител. Защото всичко това, което виждаме в тия 10 книги, всъщност ни помага да не само да разберем неговите изследвания, но и също така ни помага да се повдигнем на съответното ниво, да разбираме все по-добре тая материя, а това е нещо, от което ние всъщност в момента имаме много голяма нужда. Това е една книга от моята гледна точка на архитект, която много добре ще бъде разбрана от архитектите, както и от другите специалисти в областта на архитектурно-строителното проектиране. Тя е написана в много голяма степен разбираемо. Понякога си мисля, че ние имаме един страхотен късмет, че толкова добре разбираме вашия македонски език. Защото, за съжаление, у нас няма такива 10 книги. И в крайна сметка, може би наистина трябва да сме ви благодарни всички българи за това, че успяхте да направите книга, която се отнася за нашите географски ширини, за нашите климатични условия, за нашите условия, всяко едно отношение. Така че всъщност ние наистина трябва да ви бъдем благодарни за това, което допринесехте и в полза на българските архитекти и инженери. Благодаря отново. Първо искам да благодаря на всички хора в тази зала, тъй като това показва, че каузата на Петър живее и ще живее и има място за такива хора като него, които целият си живот са посветили на работа в една област. За сметка на това в тази област те категорично, както каза господин Назърски, достигнали нива, бих казал не само национални, европейски, световни. Това за Петър важи в пълна сила. Радвам се за това, че уважихте това представяне. Него поздравявам с поредната книга и пожелавам и нови такива. И бих искал да споделя нещо съвсем лично. На Петър винаги му казват професоре.
има хора, към които няма как да се обръщаме по друг начин. И няма да забравя едно телевизионно студио в Македония, тъй като той участва в много телевизионни емисии и специализирани в формата на така наречените сутрешни блокове. Водещата на предаването се обръща към него и казва: тук при нас е професор Николовски. А Петър казва: аз не съм професор, и започва да й обяснява. Тя казва: добре, професор Николовски. Да, аз не съм професор. Казва: да, добре, сега ще продължиме. Какво ще кажете по този въпрос, професор Николовски? При него така, това звание е получено не чрез формална хабилитация. Аз бих го сравнил с един вид в малко по-друга област, народна канонизация. Извинявам се за това, че говорих малко по-дълго, отколкото бях решил, но така чисто емоционално се чувствам много свързан и с Петър, и с неговото семейство, и с неговите трудове. Още веднъж благодарност на всички присъстващи, благодарност на Петър, че ни събра, и успехи във всичко! Да благодарим на колегите, които изказаха своите мнения и впечатления по повод на книгата на Петър Николовски. Преди да му дам думата за да направи своята презентация, бих искал също така да благодаря на нашите спонсори, чието банери виждате, защото без тяхното съдействие ние много трудно щяхме да осъществим това представяне. Имате думата. Благодаря. Инженер Николовски, архитект, доктор, професор. Ама професор какво значи? Учител, будител, учител. Добър ден и от мен, уважаеми дами и господа. Малко ще бързам, за да можем за 45 минути, колко ми позволява организаторът, да кажем, що искам. Значи, международни организации в областта на енергийната ефикасност на изолациите са Европейският комитет за стандарти, ЦЕН, и Международният комитет за стандартизация, ИСО. Други европейски организации, които се занимават с темата, с материята, това е Европейска организация за техническо оценяване, ЕОТА, и Европейска асоциация за външни топлоизолационни комбинирани системи. Кратък преглед на стандартите. Съществуват 6 стандарти, които се отнасят на темата ETICS. Значи, в Българският институт за стандартизация, също така и в Македонският институт за стандартизация, тия стандарти са усвоени като национални с префиксът БДС и македонски МКС. Сега трябва да видя СМКС, северно-македонски. Тези организации имат издадено литература, да я наречем. Тоест ЕОТА има издадено европейско техническо оценяване, значи книгата, така наречено ЕТАК 004, където то е ръководство за техническо одобрение за външни системи. Също така Европейска асоциация има издадено ръководство за прилагане, значи с много богата точки, които трябва да се уважават при изпълнение на системите. Следващо се комбинирани системи, с една дума, външни топлоизолационни системи се делят на вентилирани, при които изолационният материал е залепен за основата, за стената, и след това на отредено разстояние от изолацията, топлина изолацията е ставена някаква мембрана, която възможува въздушен простор, да въздухът от долната най-ниска точка се движи по природен гравитационски път догоре, да има вентилиран простор. А втората група са тия комбинирани ETICS системи и познати така като контактни системи. Днеска, а и в миналото, значи, експандираният полистирен имаше, най-повече беше застъпен в системите ETICS. Има податък, че в Германия 85% от всички ETICS системи са на основа на полистирол.
другите 15% са на другите изолационни материали. Значи, полистиренът е преобладаващ в фасадните системи в момента. Сега доцент Милков напомна, че дебелината с изискванията за близки до нулева енергия търсят голями дебелини на изолационен материал. Вече тук не можем да рачунаме за икономични, да кажем, ситуации, където стената ни е от 20 см, а ние ставаме 30 см изолация. Значи вече тук стъпуват на сила други материали, които вече имат, според мен, бъдещето в постигането на изискванията за нулеви или близки до нула енергия. Значи, малко кратко да ви я опишем хронология. Аз съм доста възрастен, колко ще виждате. Значи, памета много дълго, още Югославия, кога беше една хубава държава. Значи, и хронологията отприлика изгледа вака. Значи, първите системи се явиха преди 55 години в Европа. И това бяха така срамежливи с 2 до 4 см полистирен и с много тенка защита от мазилка армирана, некъде 2-3 мм. И това беше началото. Но с увеличаване на цената на енергията вече се видя, че 2 до 4 см се малко, за да се спества енергия. Значи тогава се появуват по-големи дебелини на изолацията и се формираха две групи. Значи, първата, най-стари системи бяха еластични тенкослойни, значи до 4 см изолация, и от тази група в бившата Югославия бяха вносени системи Драйвит и Диамант, така наречени, а в югославските лаборатории в Хърватска и в Словения се креираха системи Юбизол, Самотерм, Стиротерм и т.н. Втората група, значи това бяха тия тенкослойни. Втората група включва се компактни дебелослойни системи с по-големи дебелини на изолациите, тръгващи от 10 па нагоре. Днеска, както ще слушаме от професор Назърски, 15 см и повече. В Скопие имаме изведено вече и пасивни здания, сгради, значи, които ще имат дебелини 16 с графитен полистирен, който ще има некъде 20-25% по-ниска стойност на ламбда, то значи и ефектите му са за 20-25% по-големи в отношение на обикновеният полистирол. В подготовка в ЦЕН е в технически комитет 88 и работна група 18 стандарт за етик с корк. Много благодарен материал, но преди всичко за архитектите, защото корк не иска не му е нужна никаква защита от външната страна с мазилка, армирана, като ще имаме при полистирен. Значи ефектите от корка, понеже корк не пива влага, значи дъжд нищо не може да му направи. Огнеустойчив. И много интересни обекти се получават. Инако технологията на изпълнение на корковата система е подобна на полистиренската, но само що няма изискване за някаква мазилка, като последен слой към външността. Благодарение на една брошура на коркова къща в София, украдох без техното дозволение, защо не можех да стъпам в контакт с них. Нямаше никакъв телефон, никакъв веб-сайт. Значи, коркът има много положителни характеристики. Лесен е, отличен изолатор, топлина, звук и вибрации, хипоалергичен, значи устойчив на влага, огнеустойчив, естествен материал, еластичен и устойчив на изнасяне и удари. То е малко има един, да кажем, недостатък, не знам дали разбирате, една мана, що цената му е значимо по-висока от полистирен. Сега одиме на един, не български, ама в България
познат производ Мултипор, кој што по своите топлино-изолационни характеристики се приближава многу близко до полистирен и до, да кажем, минерална вата. Тоа се, значи, многу исполнавање на фасадите е многу подобно на полистиренските, с таа разлика, че понеже плочите се доста тврди, значи достаточно е по един дюбел на една плоча. Многу е благодарна изолацијата на таваните в гаражните простори или пасажите испод зграда за минаване на хората на съвраќање. Значи, од долната страна достаточно е да се само стави изолација без никакви дополнителни мазилки и тоа е едноставно кажано многу ефтина изолација. Сега спомнахме прозрачна изолација, топлина изолација. Значи, непрозрачните изолации, стиропор, волната, тие заштитават енергијата не излиза. Немаме губене на енергија кам външно, но немаме не получаване на енергија в зима од слънцето. Значи, примерот на ползување на еволуцијата на билниот и животинскиот свят с милениуми развитие на нивната прилагодливост в средата в која живеат, поларната мечка никогаш не мрзве, не трепери од студ. Тоа се должи на структурата на кожата на мечката. Тоа се тенки така да, шупливи, с въздух вътре, прозрачни и прикрепени на темна кожа и в зимата или не е важно кога, ловат ги лъчите слънчеви и загряват кожата, кое што след това загряват телото на мечката. Таа природната, естествена, значи, придобивка е използвана и на инфрацрвена фотографија се вижда, че само муцунката на мечката излъчва топлина. Всичко друго има същата температура като средата. Значи, тази ефективност на мечката да се щити от топлината е ползвана в технологията на производството на така наречени транспарентни прозрачни системи. Тоа се тръбички от акрилни тръбички, кои навърват, имат некаква стакласта топтичка и вътре е изпълнение на въздухот и след тие ловат като акумулатор на топлина, вземат слънчевото излъчване, спровеждат на подлогата черна, која е в контакт с стената и след това много лесно голема част от слънчевата топлина влиза в вътрешността на сградата. Сега по отношение на цвета на фасадата. Колегата Бойко спомна некои изчисления и ги имате в книгата, али в интерес на времето аз ги бакнах. Значи, цветът на финалното покритие много значим по отношение на трайността на фасадата, етикс. Значи, темните цветови се загряват много и в зима, и в лето, в сравнение с светлите тонове, така че тези примери не са препоръчливи. Некој архитекта ще ми каже, аз исках таква фасада. Една сграда в януари 2014 на Партизанска и Рузвелта, да. След 4 години еве как изгледа. И сега що постигнал архитектот? Порно бил, първите дефекти ще се яват на черната фасада. Светлите не. Значи то е много, или ако вече архитектот иска некакви темни нюанси, бордови и така,
с мали повърхности и може да не бъдат на юг, юго-исток, юго-запад, него на страните, които не са изложени на слънцето. Често съм присъствал на дебати около тия фасади и слушам някакви, да кажем, изказания, че минералната вълна, понеже има ниско мю, негде 1,2, 1,3, е много по-добра за полистирен, който има относително високо 40 мюто. И направих едно сравнение с точни физически изчисления. Два примера на същата една стена, със същия състав, само разликата е в изолационният материал. Огнеустойчивост. Мога да ви признам, че грижата за демит системата още пред 50 години беше да бъде огнеустойчива. Знаеш, че стиропорът гори на 80 градуси вече не смее да се употребява. На 130 гори, относно се топи, а след това гори пламен. Знаеш, че в този момент ние направихме напори да направим система, която ще бъде огнеустойчива на пожари. Тая огнеустойчивост се дължи на спротивно е на днешните европейски напътствия, относно с ивици от негорим материал, дали е това итонг или е мултипор или е минерална вода, с страмежливи някои дебелевини от 20 см, лево и десно, или пък по периметърът на цялата, тук се от словенечките някакви днешни, актуални, значи национални изисквания за тази противопожарна устойност. Но тие напътствията от европейската регулатива се приети като национални и в българската наредба 3. И всичко е в ред. Значи, уважаваме оно, що Европата ни препоръчва. Това е в ред. Коя е функцията сега? Къде е механизмът на пожарната защита? 76-та година в Любляна къща, която трябваше да бъде разрушена, направихме фасада, демит, с съответно количество няколко кубни метри летви дървени, с нафта, запалени и предварително от Институтът за изпитване на материали изследване на материали в Любляна термоелементи, монтирани на различни позиции около огънят и над огънят. И след един час пожарникарите изгасиха огънят и тръгваме оно, що останало. Не можем да тръгнем, защото анкерите държат кората. Но на сила, кога тръгнем, виждаме стиропорът го няма. Нормално, той се изтопил на температурите беха към 600 градуси. Понатам горе вече стои стиропорът. Сега, температурите казваха следващото. Значи, левото е времето начало на огънят, десно на половина метър над прозореца, на 2 метри над прозорецът. Значи, виждаме, че въпреки това, че температурата расте всека минута, на 30-та минута е максимум на половина метър над прозорецът. След това опада, пожарът се увеличава, а доле на 45-та минута вече имаме намаляване на температурата. На 2 метри от прозорецът максимумът беше след 30-35 минути на 350 градуси и след това в най-голем пожар преди гаснение температурата пада на 170. Коя е причината, къде е тайната? Тайната е тук, в физическият процес на пожар. За да имаме пожар, можем да имаме 3 фактори, 3 елементи. Да имаме гориво, да имаме огън и въздух. Ако успеем да го смалиме въздухът, огънът нема и горе не. Това се случва с анкерите, челични, стомени анкери на мрежата. Понеже след пожарът мрежата остава, армираната мазилка остава. Невъзможно влез на въздух да може да оди нагоре. И не знам колко ви е познат проектът Скопие 2014.
Значи много сгради, съществуващи и нови, се направили с една луда идея да имитираме един мешавина, микс от стилове. Дали е това дорски коринтски колоните, дали е това класицизъм, дали е това... Не. Значи, една хубава сграда, Телеком, с много храбра конзола, полуокруглата, ставаме непотребна стомана арматура, односно подконструкция, да я обложиме с някакви и да получаваме някоя... Не исках много да бъдем антипропагатор, но Скопие 2014 и молиме Господ да не се случи пожар, т.е. всичко без страха ще отиде. И правителството, владата, таква сграда. Много сгради, много от вас сте išли в Скопие и сте виждали това. Само кратко. Никакво влияние топлинните поясите, предписани от Европейската регулация, нямат никакво влияние на улошаване или подобряване на ефектите. Значи, пример на една изолация с страничните пояси от мултипор. Значи, коефициентът от топлинният мост в третата децимала се различава. Значи, това е теоретски практично никакво, или на поясът над прозорецът. И накрая мислям, че са. При нас, кога се прави рехабилитация енергийна на съществуващи сгради, по някоя инерция, освен фасадата, се вади и прозорецът. По някаква инерция, къде би изолацията се става одна, но къде бил старият прозорец, тук се става и новият с по-добри перформанси, с двуслойно застъкляване и така нататък. Но изчислените топлинни мостови на трите случаи, кога имаме прозорец на външната страна на стената, прозорец в средата и вътре, виждаме, че коефициентите пси, които се практично имат ефект на увеличаване на загубите топлини, 0,325 е два пъти по-мал, odnosno този в средата е два пъти по-голем от този вътре. Значи, много ми е драго да ви кажем, че 5-6 години се борам в Скопие и вече не виждам случаят два. Всички фасади, прозорците, столари се става от външната страна. Що е правилно от два аспекта. Имаме по-малки топлини загуби и друго едно, кога плащаме фасадата, първият случай плащаме по квадратен метър. Вторият случай и тази малка, 15-20 см, по дължен метър. Таква е нормативата за плащане на фасада. Значи, това десното трябва да се прозорецът изхвърли. Не знам колко бе дали час. Благодаря. Професор, виждате ли? И как можем да се отбраним? 3 пъти ми викат професор. Абе, не съм професор. Абе, професор, кажете ми. Тихо свирам, за да можеш да ме чуеш само ти. Колко любам ще ти кажа моите звучни акорди. Тихо свирам, за да можеш да ме чуеш само ти. Колко любам ще ти кажа моите звучни акорди. О, моя серена,
сон и лека ноć, mila ti poželujem, tipko sviram zada možeš, da me čuješ samo ti, koliko ljubav ke ti kaža, moj te zvučni akordi, tipko sviram zada možeš, da me čuješ samo ti, koliko ljubav ke ti kaža, moj te zvučni akordi.